И се чувствам като някакво истински бюти гуру, разбирате ли, отварям се така и че така ми трябва сега. Здравейте и добре дошли в нашето видео, в което ще ви покажа всичките ми нови придобивки от Primark. Да, знам, че имам проблем с пазаруването. Няма нужда да ми го напомняте. Ще се опитам да работя върху него. В момента работя върху него. От 3 дни не съм пазарувала. Ужас, това не се звучи, сега нямам проблем. Но не знам защо, като магнит за намаление съм. Всеки път, когато изляза навънка и реша да се разхождам по улицата с магазините тук в града в Англия. Града, между другото, е Херефорд, всички, които питат. Намирам се в Херефорд, което е на границата на Англия и Уелс. Да, тук градчето е много малко и всъщност има една улица с магазини. Един от магазините е Primark, който е малък Primark. Ако сте били в Англия или живеете в Англия, знаете, че Primark магазините обикновено са на някои етажи и са много големи. Тукашният е малък, което е добре за мен, но всеки път, когато изляза на разходка или в Primark ще има някакво намаление, или в другите магазини, от сорта на 70% или вземи едно, вземи другото безплатно и не мога, просто като магнит съм. Трябва да отида. Да, общо взето, всеки път, когато изляза, влизам в Primark и излизам с по едно или две неща. Това съм натрупала през последните 2 месеца, откакто съм тук и ще ви покажа какво съм купила за себе си и съм взела някои неща всъщност за брат ми и за сестра ми. Даже мисля да започна с тях. Ще започна с нещата, които съм взела за Иван. Аз имам брат и сестра, те са близнаци и двамата са на 15 години. За тези вас, които не знаят, Иван е момчето, което сега ще ви покажа какво взех. Взех му 3 тениски, защото в Primark има супер много неща. Както за момчета, така и за момичета. Има и за дечица, за бебета, има и неща за дома. Абе изобщо е просто някакво рай. Рай за хора с проблеми като моите. Та видях, че има тениски по 2,50, което е около 5-6 лева. Няма да обръщам в български левове. Първо, защото ще ми стане зле. И второ, защото е много работа. Ще говорим в паунди. Взех за по 2,50 3 тениски. Най-обикновени, въпреки че самия надпис не е релефен, не е нищо особено. Просто щампован надпис. Много ми харесва, както и цветовете на тениските. Тази е в тъмно-синьо. Надявам се да може да видите едно много хубаво наситено тъмно-синьо. Тях няма да ги обличам, да ви покажа как изглеждат, но са много готини и сигурно са, че ги носят с много неща. Тази ми е любима на мен в бордо. Аз много харесвам този цвят, тъмно червен бордо цвят. На тази пише в Сан Франциско, на другата пише Пасадена, мисля, че. И на третата последна пише Токио и е в един много готин тъмно-зелен цвят. Той няма тениски и изобщо блузи в тъмно-зелено и бордо, което са едни много хубави цветове, както за мъжкия, така и за дамския гардероб. Така че реших да го оборудвам с 3 тениски, които може да носи с абсолютно всичко, както с къси панталони, така и с дънки. Изобщо той сезонно носи тениски дори през зимата и отгоре си слага свитчер, така че това е нещо, което ще оползотвори. И горе-долу му знам стила, така че мисля, че съм се вписала. А на сестра ми Никол и взех само едно нещо. Да, само едно нещо, което съм изела. Ето този спортен клин. Тя си търси от много време клин и си търси клин, който е с по-висока талия за физкултура, часа в училище и по принцип мисля, че когато тренира в къщи и когато има нужда от хубав клин. Този е много хубав. Той беше 7 паунда, което никак не е скъпо. От задната част на крака е леко прозрачно, но не е много прозрачно. Т.е. не е такова... Има ни, които са прекалено прозрачни, като Сингаман. Този не е. Нищо важно и нищо специално не пише, но е много хубав клина. Пробвах го, носих го няколко пъти с висока талия, е много удобен. Него ще го облека, за да ви покажа как изглежда. И за 7 паунда си заслужаваше. Между другото, имаха огромно разнообразие. Дори тук в нашия малък магазин, огромно разнообразие на спортни облекла. Аз си взех, ето как ще се прехвърля към моите неща. Аз си взех един потник за тренировки, такъв спортен, в ето такова светло-сиво. Ще си личи като си изпота, но това е хубаво, когато тренирате. Да мотивира. Отзад има като една дупка, не знам да проветрява, но иначе е много хубава материята. Ви е прохладно с нея. И от много хубаво лилаво. Той беше, мисля, че 6 паунда. От Primark аз изех и 2 тениски. Едната е тази, с която съм в момента, на която пише Sarcasm Comment Loading. Аз съм много по сарказма, така че трябваше си я взема. Ай, много харесвам тениски, които са просто семпли. Бяло с червен надпис, изчистена работа, прекрасно отива на много неща и тя беше 2,50. Всъщност ме фана малко яд, тъй като другата тениска, която си взех, тя ето тази.
сега ще я покажа набързо. Пише карма на нея, отново семпла. Тя беше 4 паунда, малко по-скъпа от тази, тази беше 2,50. Тенските, които разбира се бяха по 2,50, бяха някакви супер бебешки на точки, на цветя, имаше с сърнички. А естествено другите, които са малко по-скъпи, 4 паунда, имаше какво ли не е разнообразие, много по-изчистени, много по-такива класически годни тениски. Но не знам защо не ми ставаха повече. 4 паунда, затова си взех само една, тази на която пише карма, тя е малко по-дълга, може да се бори като туника, въпреки че съм си я взела в XS размер, аз обикновено съм S, но тъй като е по-дълга не исках да е като рокля, затова си я взех в по-малък размер, та тя е 4 паунда, тази е 2,50 и единствената от тази ценова група, която ми хвана окото. Също така от Primark си взех и 2 чифта дънки. Едните са черни и с тях съм в момента. Ще ви покажа как седат. Обикновени, изчистени дънки, леко разтегателни, тип клин с висока талия, в които обаче съм влюбена, тъй като когато дойдох тук септември месец, аз преди, когато учих тук в Англия, много си пазарувах от Primark, но като тинейджърка не ми е правило много впечатление какво е качествено, какво не е качествено като материя. И въпреки, че Primark е доста ефтин магазин, мога да кажа, че в момента съм много впечатлена от качеството на дрехите, които си взех. Особено септември месец си търсех дънки и помня в България бях обиколила всички молове и всички намаления. И си бях купила едни дънки от Страдивариус и едни от Pull & Bear. И след 3-4 носни и прането просто... Тъй като самата материя по-еластична, не са от тези твърдите дънки, просто се разтягаха и почваха да ми падат и трябваше да ги нося с колани, за какво съм дала 40 или 50 лева дънки. И реших, че ще си взема някакви дънки от тук, отидох в Primark и именно тези, които са този модел, висока талия, малко разтегателни, бяха 10 паунда и си казах, още си взема не един, даже 2 чифта, взех си светли и тъмносини. Тези дънки не са мръднали, изобщо не са се разтегнали, развлекли, скъсали, изтъркали, протрили, седат си същите толкова хубави, толкова стегнато седат по тялото, не са мръднали и то за 24-5 лева, нали, като обърнеме сумата. Никол също си търсеше дънки и тя има същите дънки по 10 паунда. За Коледа с Джоши взехме от всички цветове черни, тъмносини, светлосини, но моите черни бяха по-такива към сиво и стъркани, затова този път си взех тези, които са по-изчистени. Затова ако имате Primark наблизо и мислите да го пустите, ако си търсите дънки, които да са така по вас, но пък да не се разтягат, да са леко еластични, 10 паунда, това са вашите дънки. Изчистена, висока талия. И реших, че ще пробвам и друг модел дънки и си взех ето тези, които са в едно много хубаво синьо. Аз имам такова нещо с дънките, когато вида дънка, в зависимост от чарката синьо, я определям като скъпа дънка и ефтина дънка. Тези дънки, които са много протрити или са много като напръскани, ми изглеждат ефтино, освен че по самата материя мога да разбера. Тази дънка по шарката й и по материята, която е по-твърда, леко разтегателна, нали не прекалено, ми изглежда много скъпарска и качествена и за сега се справям много добре. Ето ги отзад, ще ги облека, за да видите. На кръчолите са малко раздърпани и това между другото е като някакъв тренд в момента, защото гледах и в Topshop и в другите магазини, са доста разпрани. Даже видях един в Topshop, които бяха разпрани, така тук с едно куче ги е рафу. Та аз реших да съм модерна с леко разпрани, не много. И се надявам и тези дънки да не ме разочароват като другите, така че 2 чифта дънки. След това отидохме в Кардиф разходка и там на една от големите улици с магазини имаше Primark не на 2, а на 3 етажа. И като влезете просто и ви се завива свят, леле там колко неща. Имаше добре, че казах на Джордж да ме държи далече от повечето неща, иначе ще изхарча много пари. Пак изхарчих доста, но тъй като сам имаше повече разнообразие, особено на обувки, си взех ето тези пантовки, които са плетени. Метката им е такава плетена. Винаги съм ги гледала тези тип модел обувки и съм се чудила какво ще вземе плетена обувка, малко ми е такова бабешко, прекалено хипарско. Само, че тези не знам заради принта ли, който е един такъв зниски кожен принт и тази кожа отпред. Просто много ми харесаха, сториха ми са така по-елегантни и са много удобни. Обаче си ги взех в номер 39, обикновено нося 40 номер, затова винаги пробвайте. Обувки, дрехи, каквото можете пробвайте, защото ако си ги бях взела така по инстинкт и по това, което знам, ще я чаха да ми падат от краката, наистина имаха някакво несъответствие в номерата. Тези обувки бяха 6 паунда. Не знам дали казах за сините дънки, те бяха малко по-скъпи от тези, 13. Взех си и още един чифт обувки, най-обикновени пантовки за 4 паунда, ето такива сивички. Даже са леко велурени и много ми харесва, че не са изрязани така
на една права черта, ами имат като просто един детайл и ще отиват на много неща. Аз имам доста сиви аксесуари, чанти, имам и сиво яки, така че със сигурност ще се връзват и са перфектни за лятото и за пролета. Не знам за вас, но аз процедирам последния начин, пролет и лято. Взимам си пантовки, такива ефтини от кварталните магазини, имам говоря ви пантовки за 10-15 лева и носа до скъсване и така си ги сменям всяко лято. Имам един или два чифта пантовки, които са по-скъпи, така около 50-60 лева. Едните от Zara, другите от Bershka. Едни са пантерени и наистина са, тъй като са по-скъпи или не знам, са издържали доста време, вече 3-4 години. Но аз просто не мога да пазя обувки, особено когато са такива пантовки. Съдирам ги от носене, тъй като са най-удобни за обуване, за събуване. Особено ако са някакъв цвят сиво или черно, отиват на всичко и се носят всеки ден и... просто ги скапвам. Това е, тези са 4 панда, те ще са обувките на това лято, колкото издържат толкова. Следващото нещо, което си взех е аксесуар и е ето този изкрящо жълт шал, който беше намален от нищо 5 панда на 1 паунд. И беше в един куп с неща, които бяха такива последен шанс, нали, вземете си. И като го видях, знаете колко обичам аксесуари, които така да привличат вниманието. Боже, така се носим с такава яка. Да, той определено привлича вниманието, много е готин за пролетта, за лятото, виж не, защото е по-дебелищък, но и за есента и за зимата става, тъй като топли. Следващото нещо, което си взех е ето тази нощница пижама, която отново беше намалена. Тя ми е най-новата покупка, взех си я буквално онзи ден, беше намалена на 3 панда от 12. Тук пише Weekend Club и е много мека. Взех си я първо заради цвета. Тази комбинация от синьо и розово много ми харесва. Модела бях си навила на пръстите тук през последните седмици, че много искам да си взема такава пижама тип риза нощница. Но всичките бяха някакви такива наистина материя тип риза. Нито нещо, което да е меко, нито приятно или да топли. Абе, въобще, нали знаете, пижамата трябва да е нещо, с което ви е комфортно. Та материята на пижамите, които гледах в другите магазини и в Primark не ми харесаха. Но хем беше намалена, хем е супер, супер мека. Така че нямаш как не си я взема за 3 панда. И съм си я взела в размер XS, тъй като другите размери обикновено бих си взела S или M, но бяха много развлечени, затова прецених, че за нея XS е добре. Последните три неща, които си взех от Primark са аксесуари, като започвам с най-големия, който е ето тази чанта за път. И моето тук е да си напишете името и на кой принадлежи. Има къса дръжка, има отпред един джоб, в който... Той изкуствен ли е? Да. Няма джоб отпред. Добре, няма джоб отпред, ама вътре има няколко секции. Има една секция с малък джоб, средна големина и две малки джобчета. Също така има и дълга дръжка. И просто защото съм си напазарувала прекалено много неща, казах на Джош, аз трябва да си взема или някакъв куфър с ръчен багаж, за да си пренеса всичките багащитери. Багажи, багатери. Всичките неща обратно в България, трябва да си взема нещо допълнително, но не искам да е куфър малък, тъй като имам и просто няма смисъл. Но нямам такава чанта за път, затова тази си я взех от Primark, от Cardiff, беше намалена от 30 на 15 паунда. След това ме фана малко яд, тъй като тук в тукашния ни H&M видях отново намалена такава голяма чанта, обаче кожена в едно тюркуазно, такова между синьо и зелено, отново на 15 панда. Ако знаех и ако имах избор, ще я взема тази от H&M, просто много по-такава хващаща окото, но пък черно отива на всичко и мисля, че добре заложих на нея. Имаше я в кафява и в дънков и в още нещо. Но 15 панда не е зле, 30 лева за такъв тип чанта, дано да издържи, наистина се надявам, дръжките излежат дебели, важно е да може да поеме тегло, тъй като наистина багатериите ми са доста. И последните две неща, които си взех, са ето тези, свързани с грим. Едното сте виждали, взех си го за 1 паунд. Това ми е държача за четки. А, защо сте наобратно, бе, милички? Четки. Много е готино в розово злато. Сега съм решила в апартамента в България, че искам, тъй като нещата, които не съм напазрувала за апартамента, са със сигурност такива декорации, свещи, поставки за свещи, фигурки и съм решила да са в такова розово злато, медено, както знаете, цвета или материала. Та гледам за много такива неща, във Вивра имаше доста, така че съм си напазарувала и това ще седи много хубаво като аксесуар на бялата ми секция в спалнята. Освен, че е супер практично, много се кефа и се чувствам като някакво истински бюти гуру, разбирате ли, отварям си така и... коя четка ми трябва сега? Последното нещо всъщност е четка. Ето тази четка, която е такава като триъгълна. Kabuki brush.
101 е номера и е за фондютен. Искам да се върна към ползването на четки за фондютен. Не знам защо. Не, че не си харесвам гъбите, просто не знам. Искам малко да поползвам четките. Тази е много хубава, доста съм доволна от нея. Сега съм си взела четките на Rio Techniques и нямам търпение да ги пробвам. Мисля да взема видео, когато се превръв в България, как ги пробвам и какви са първите впечатления на тях, тъй като там надежда са ми много завишени и очакванията. Да, може тази четка на Rio Techniques, даже най-вероятно тази четка на Rio Techniques ще измести тази, но като за паунд и 50 много добре се справя. Имам много неща за дома, като цветя, като вази, лампички, възглавници, които са ми от Primark. Секцията им за дома е просто уникална, уникална. Ако можех да пазарувам и след това безплатно да си ги преведа нещата в апартамента в България, ще да ги изкупа целия Primark, особено този в Кардив, където имаше толкова много избор. Както и да е, това беше видеото. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ще се радвам да коментирате отдолу и да ми кажете какво мислите. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!